Годишният доклад за състоянието на отбраната и въоръжените сили за 2013 година показва, че въпреки острия финансов недостиг, българската армия е готова да изпълнява своите конституционни задължения. Това заяви министърът на отбраната Ангел Найденов след гласуването на доклада в парламентарната комисия по отбрана. Българските въоръжени сили са в състояние да изпълнят своите конституционни задължения и възлаганите им задачи. Макар че в определени моменти това се прави, и аз трябва да бъда пределно откровен, с риск за живота и за здравето на българските военнослужащи. Нееднократно съм имал възможност в рамките на миналата година да констатирам критичното състояние на въоръжение на бойна техника, включително по отношение най-вече на авиационната техника, която е най-зле като техническа изправност и съответно годност. Но имахме възможност и мога с удовлетворение да кажа, че в резултат на предприети действия имаме една промяна. Имаме възстановена и съответно вече можем да експлоатираме авиационна техника, както по отношение на бойни самолети, така и по отношение на хеликоптери. Всъщност, това дава основание и в извода да кажем, че във втората половина на 2013 година е спряна ерозията на отбранителните способности. Помолен да коментира призива на предшественика му Аню Ангелов за разполагането на натовски изтребители F-16 в българските авиобази, министър Найденов отговори така. Не виждаме необходимост в този момент да искаме допълнително разполагане на личен състав и на техника на нашите партньори. И това е извод не само на политическото ръководство на Министерството на отбраната, но и на военната експертиза.